Здравейте! Вие гледате Zoom, аз съм Ванчела. Днес специални гости са ни Искрата и Дара Екимова, с които сега ще си поговорим за новото им общо парче Сагапао. Здравейте, добре дошли в Zoom. Как се чувствате? Здравей, чувстваме се супер, поне аз. Ти? Много ни е готин. Разкажете ми за парчето, как решихте да работите заедно първо? Спонтанно, аз просто му писах да ми пусне нещо свое, да ми прати нещо свое, защото искам да работя с него и оттам процес на работа го помолих да се включи, той прие и така се получи Сагапао. Искра, ами разкажи как се работи с Дара? С Дара изненадващо лесно и приятно, което е обикновено признак на професионализъм. Нямахме пречки относно това какво трябваше тя да изпълни. Всичко беше на време, в срокове и качествено, така че бих казал, че е удоволствие да се работи с нея. Добре, разкажете ми повече за видеото, колко време го снимахте, някаква интересна задкулисна история има ли, която така ще си я запомните за напред, нещо смешно може би? Видеото го снимахме с Bash Motion, поздрави на него, поздрави на Мариела Станчева, поздрави на всички, които работиха, Светло Къслев. Майти, може би трябваше да го кажа, т.е. когато работихме по аудиото на песента. И го изтърмозих с микс и мастър версиите, но в крайна сметка се получи един страхотен продукт и всичко е както трябва. Имаше много забавни моменти, докато снимахме, но най-готиното беше, че настроението... Просто настроението, вайба, всичко беше супер яко. А сега какво предстои за вас след това парче? Въобще очаквахте ли такъв сериозен отзвук за много кратко време? Между другото, не. Защото... Кой изпълнител очаква, просто може да си мечтаеш за нещата, които ти се случват, но наистина хората много се кефят, защото и ние сме се кефили, когато сме го правили и така. Аз очаквах. Да, добре. Това е една страхотна песен, така че съм го очаквал. Иначе много се радваме, че хората също я възприеха много добре. Наистина има много положителни отзиви. Така че с тази песен пожелаваме весело лято на всички. О, да, сега сме супер в разгара на лятото, а все пак какво предстои за вас тепърва? Вече имате едно готово парче, което набира скорост и става хит. Работите ли по още някакви странични проекти? Можете ли да ми разкриете нещо като тизър? Какво ще се случва за напред? Питай Искрен, защото той в момента работи по доста интересни неща. На мен предстои да изкарам сингъл сега, съвсем скоро. Се надяваме до края на този месец. След което съм подготвил за есента и зимата по-меланхолични, бавни песни, любовни, разделни и така нататък. Всъщност с нея си говорихме, че и тя много харесва този тип музика. И сега сме все още в начален етап на коментиране, дали бихме направили друго съвместно парче, в което да покажем една друга светлина на нашия вкус. И според мен ще се случи. Само да сме живи и здрави. Да. Албум? И мислиш ли да си направиш? Да, разбира се. Това е едно от нещата, които искам истински да направя и много бързо, много скоростно съм се запътила натам. Така че да знаеш. Тук на дата ти отговаря за това. Супер, аз ви пожелавам весело лято и гледайте Сагапао в ефира на телевизия The Voice. Здравейте, аз съм Дара Екимова. Аз съм Искрата. Гледайте Сагапао по The Voice. Сагапао, Сагапао.